Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Кризата всъщност е едно предизвикателство пред човека и в момента всички я преживяваме, всеки по индивидуален начин за себе си. Така изправени сме пред необходимостта да се адаптираме към тези нови условия и изисквания, което пък предизвиква така популярния стрес. А за преодоляването на всичко това, знаем, че в основата са индивидуалните способности за преодоляване, които всеки един човек носи. Можем ли да ги култивираме по някакъв начин, за да бъдем по-силни психически? Способностите ли? Да. Ами всеки един от нас всъщност знае, че ги притежава. Всеки един ги притежава. На моменти може би забравяме за тях. В други моменти имаме нужда да ни бъде припомнено всичко това. И за това е важно в тези условия всъщност да не спираме и да не се поддаваме на страха, който е съвсем нали, нормално човешко качество и който всъщност ни предпазва и ни съхранява в много случаи. Така има някои общи, много важни изисквания. Това са именно дисциплината и само дисциплината и спазването на поставените ограничения и от правителство, и от медицински специалисти, които компетенции не всеки един от нас има, затова е важно да се придържаме към тях. Това са така основно факторите, които ни помагат да съхраним и физическото си и психичното си благополучие до известна степен. Много естествено и нормално е нашето емоционално състояние да се влияе от всички тези трудности и за това можем да наблюдаваме промени в своето емоционално състояние, в проявите му, като те могат да, така, да варират от радост и нали, една превъзбуда до, дори до скръб, до апатия и така нататък. Не е добре да се поддаваме на отрицателните чувства и на постоянната информация, която ни залива с статистики, новини, извънредни включвания и така нататък, дори отваряйки Фейсбук, отново се натъкваме отново на темата. Добре е да отсяваме това, което е важно за нас, което има, което нали би ни повлияло наистина да се съхраним, да отсяваме информацията. Застрашени ли сме от депресии, госпожо Батева? Застрашени сме от много така прояви на нашата психика и това ще започнем да го наблюдаваме, може би след като мине кризата. За момента, може би така сме стегнати и сме концентрирани в това да се справим. За да избегнем всички тези негативни прояви, които неминуемо ни съпътстват и ни очакват, е добре в момента да успяваме да организираме ежедневието си. Разбира се, динамичността не е такава, каквато я познаваме, такава, каквато ни е известна, но пък можем да внесем организация. Един списък на задачи, който да спазваме, той би ни донесъл така нужната сигурност, така нужното усещане за контрол над нещата, че всичко зависи от нас. Много ценно е да говорим. Това може би е основно и много важно нещо, за да се освобождаваме от всичките негативизми. Разговаряйки, обсъждайки ясно и давайки си сметка за емоциите си, всъщност да не се притесняваме от нито една своя емоция, защото тя е съвсем нормална и естествена в тези моменти. Обсъждайки ги, първо се освобождаваме, освобождавайки се, отстъпваме място така да се появят решенията, да се появи по-обективният поглед над ситуацията. Освен разговор, разбира се, има и друг начин, по който можем да даваме израз на тези емоции, чрез творчество, рисуване, писане, кой както... Дейности, които ни доставят удоволствие. Които ни доставят удоволствие, да. Много важно е да погледнем на времето, с което сега разполагаме. Можем да го запълним с неща, за които по принцип не ни достига времето. Много, много полезна е иронията и самоиронията над ситуацията. Хумора е едно спасение във всяка една ситуация. Не само в нали, момент на толкова сериозни предизвикателства, но и в обикновеното ежедневие. Разговорите вече ги споменахме. Дисциплината е изключително важна. Скуката дори може да я погледнем като едно преразглеждане на приоритетите ни, набелязването на нови цели и планове за бъдещето. Стани наш абонат.
цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството.